Потвърждавате ли, че не познавате този господин? Не сте го виждали никога извън играта? Аз дойдох с такси го предаването и това е шофьора. Така че не мога да кажа, че не го познавам. Ти всички познаваш в това шоу, майка. Добре, запознайте се с Евтим. Той е пенсионер, но от събуждането до лягането си е в постоянно движение. Евтим, какво толкова правиш по цял ден? Спрягам глагола мотам след мой любим израз. Това как съм пенсионер. Какъв пенсионер сте, господине? Вие имате повече зъби от мен. Гледай, каква усмивка. Манекен на паста в зъби. Имате ли предположение относно възрастта на нашия непознат? Пенсионната възраст в България колко е? Кой каза 60? Зависи от професията, ако си гимнастичка 35. Да, той ми прилича на гимнастичка, между другото. Мотам се, какво значи? Да. Обикаля постоянно. Това е един младеж на 56. Това ли е вашето първо предположение? 56 години? Ако го погледаме, извинявайте, много е гробосилова така, но гледайте и Това нас. сме си ние. Нямате никакво коремче, моето коремче е по-голямо от вашето. Поддръжка. Поддръжка, А да как ви казвам. поддържате тази форма? Мотам се. Сауна, парна баня, С храната как сме? плуване, храната нормална. Нормална, в нормални количества и не се лишавате от нищо. И всеки обяд по една чаша червено вино. Щом има пари за вино, Добре, трябва да дадете първо предположение. Това е богат пенсионер, което означава, че той се е пенсионирал по-рано, защото работи нещо такова. директор някъде в някоя фабричка го виждам. Да. И той е реално на 61. 58 иска да кажа. Казвам 60. 60 казвате. Добре. Имате право и на ключ. Кой от нашите ключове избирате? Да, какви известни личности са в съзнанието? Айде да видим коя известна личност е родена в годината на нашият непознат номер 6. Любо Киров! Кой беше това? Жан Рено. Това е Жан Рено, да, Жан Рено. Рено. Заедно филма Леон, точно, актьора. Той човек е по-голям от един, дето го знам, че е 7-2. Това е добро Той начало. е по-голям с 8 години. 7-2 минус 8 години. 64. 64-та година е роден. 7-2 е годината на раждане. Добре. 64-та година е роден. Даже видях, че Точно трептахте. 60 години. 60 години! Казваме 60. 15 секунди. 60, той човек съм го залепил на 60. А мяза на 50, а всъщност се чувства като Финално? 40. Да, 60 казваме. Казвате 60 години. Добре. Спокойно, имайте ни доверие. Ако недоволство. Да поемем дъх. Поемете дъх, ще ви трябва. Кажете ни, да или не, на 60 години ли сте? Не. Не. Не познахте, падаме на 9000 лева. Вау. Песните не ги ли знаеш, бе, човек? Имате възможност да направите второ предположение. Да. Втори жокер, песен. Нека видим коя ще е песента, която ще ви помогне в тази битка с възрастта. Това човек е 7-2. Как ме? Като години или като година, която е роден, защото има разлика е известна. Година, която е роден. Не. Уди Калача, познато. Имате 15 секунди да дадете своето финално предположение номер 2. Готово. 67 години. И така, даже и 15 секунди не ви бяха необходими. 67 години. Да или не? На 67 години ли сте? Трудна игра. Камелеон. Надолу. Не. И ни посоча надолу.
Сме надолу. Да, не, те са надолу като пари. Добре, окей, разбрахме. Нека разберем кой от двата ключа, които ви остават,